от една поредица, наречена Истински истории, и мисля, че с тази книга, тази поредица вече може да приключи, защото разказах толкова много разкази в тези книги. Те са над 100 и онова, което ги обединява е, че са реалистични, че са разкази за живи хора, че няма нищо измислено, че всички тези случки, които са описани, са се случили, макар че някои да изглеждат странни, други да изглеждат дори много печални. Това се е случило в живия живот. Това прави като че ли тези разкази истински и вълнуващи, защото ето тук присъстват хора, които са чели първите две книги и съм имала възможност да контактувам с тях и са ми казали, че наистина разказите много вълнуват и са впечатляващи. В моята професия, психиатрията и лекарската ми професия изобщо ми даде голям шанс аз да мога да контактувам с такава широка палитра от различни хора, с една строга индивидуално всеки един сам по себе си, да чуя такива истории, да се срещна с такива съдби, които много са ме трогвали и много са ме вълнували, че един ден бях решила тези истории да не остават между страниците на досиетата и делата, а да бъдат написани, защото аз имам едно мото. Всяка човешка история трябва да бъде разказана. Понякога даже тя да е незначителна, уверявам ви, убедила съм се, че всяка една човешка история носи някаква мъдрост, носи някаква полука. Дори и пак казвам да е незначителна. И в трите книги има разкази, които са посветени на психично болните. Това е моята любов в психиатрията. От години наред съм забелязала, че за тези хора никой не пише. Тази тема за психично болните като че ли е табу, никой не се занимава с нея. А тя е една широка тема и също бих казала особено драматична. Това са хора с тежък живот. Това са хора, при които има една трагедия, която започва с началото на заболяването и свършва до края на живота на тези пациенти. Тази трагедия е не само на самия пациент, тя е трагедия и на цялото семейство. Тук има мои колеги и медицински сестри, които много дълго време, с които съм работила много дълго време в психиатрията и знаят и ще потвърдят това, което аз казах. И ние там, в тази клиника, сме се стремяли, колкото е възможно, повече да облегчим техния живот и да им помогнем. Питам се, защо тази тема е табу? Аз не съм прочела един разказ за психично болни хора. Защото обществото ги отбягва, защото обществото ги неглижира, той ги пренебрегва. Даже бих казала, че той е враждебно настроен към тях. Като се чуе за психично болен, сякаш се чува за някакъв убиец, някакъв дегенерат и така нататък. А те са били хора като нас преди да се разболят. Между тях има много талантливи, има много образовани, има много интелигентни, но от психично заболяване никой не е застрахован. Това може всеки да го постигне. Заради това и знам, че колкото едно общество знае по-малко за един проблем, толкова то е по-склонно да е по-скептично настроено към този проблем и като че ли е по-склонно да мисли по-лоши неща за този вид хора. Затова поместих няколко разказа и в трите книги, за да се запознаят хората, които нищо не знаят за тях, да се запознаят и да видят как изглежда техния живот. Техният живот е едно безкрайно страдание на тях и на техните семейства. Но понеже те живеят в един затворен кръг, никой не знае тези проблеми. Който е работил с психично болни, знае, а това го казвам за тук присъстващите, които нямат познание по този въпрос, че още след първия пристъп на болестта тези хора така се променят, че не могат да се контролират и да управляват живота си сами. Тези хора, според мен, са безправни, те нямат почти никакви права и аз ще ви дам няколко примера за това.
Тези хора вие никога няма да ги видите да правят живи вериги или да стоят пред парламента. Те са тихи и безмълвни. Те си страдат по-своему, те са много затворени и заради това и държавата няма социална политика. Тя няма социална политика спрямо тези хора. Тоест, с други думи, да има такава политика, че да облегчи живота им, да го направи по-лек. Друго не е необходимо. Колко са безправни, ще ви дам два шокиращи примера, които ми се случиха през тази година. Преглеждам един мъж на 44-5 години с тежко психично заболяване, пенсиониран, и знаете ли колко е пенсията на тези хора? Тя е 120 лева. Ако някой може да живее с 120 лева един месец, нека да дойде тук и да каже защо е толкова. Защото те се разболяват в най-хубавата възраст, младата и зрелата. Тогава, когато те нямат един ден изработен стаж. А една пенсия на психично болен в Испания, например, защото имаме българи, които там са се разболяли, е 600 евро. Можете ли да се направите сметката, да направите сравнението какво представляват нашите пациенти спрямо тези, които живеят в Испания? Така аз малко се отклоних от случая. Този мъж идва за преосвидетелстване и ми казва, че той е осъден на 6 месеца принудително лечение. За какво мислите е осъден? За това, защото неговия син, който е 20 годишен и учи, го осъжда за издръжка. И съда осъжда, с други думи, съда наказва болния човек и го вкарва в психиатрията 6 месеца, не е месец, не е 2. И той ми казва, добре, ако аз си дам всичките 120 лева на сина си, за мен няма да остане 1 лев. Аз се храня от контейнерите. И ви питам, къде е човещината на психично здраве? Къде е човещината на детето му? Да остави баща си да гладува, за да му плаща издръжката. Сякаш той не може да работи и да се издържа. И още нещо. Болният ми казва така, пожелах да паса козите на нашето село. Всички селяни грабнаха срещу мен, отидоха пред кмета и му казаха, на тази откачалка няма да даваш козите, защото той ще ги изгуби. Ето ви един сюжет за разказ. Има ли по-страшно нещо от това, което ви казах? И ние се пишем за нормално общество. Друг случай, и ще приключа с тези два случая, особено фрапантен. Когато психично болният има родители и те са неговата опора, и тези родители проявяват един героизъм, че цял живот си гледат болната рожба и цял живот те го защитават и го издържат и го хранят, защото той сам не може дори лекарствата си да вземе. Но когато те се отчитат, за него настъпва катастрофа. Той загива, защото, пак повтарям, не може да се контролира и да се управлява живота. Имам един познат, когато родителите, психично болен, с тежко психично заболяване, когато родителите му бяха живи, предвидиха, че след тяхната смърт няма кой да се грижи за него и си продадоха, не го продадоха, а дадоха жилището на лелята на момчето, сестрата на бащата, срещу гледане. Не знам как е направено това, като съдебен акт, нямам представа, но стана така, че те като починаха, лелята продаде апартамента, с тези пари купи на сина си и той сега спи под небето. Той няма абсолютно нищо никъде. С други думи, тези хора няма кой да ги защити и те са немили, недраги. Обществото започва да говори за тях само когато има някакво противоправно деяние, извършено от тяхна страна. Когато извършат, да речем, убийство, тогава вижте какво става. Всички грачат срещу тях и срещу психиатрите, които не си вършат работата. За убийствата, те не се наричат убийства, защото се извършват от болни хора, но така ще го кажа на по-популярен език. За убийствата на психично болните хора са виновни психично здравите хора. Те не са виновни, защото те не осъзнават какво извършват. И още нещо.
те не само, че носят вина за това, което те са извършили, тези хора, но има едно друго схващане, което е много популярно сред народа. Народа, пак поради незнание за живота на тези хора, си мисля, че всеки психично болен, той задължително убива. Той е убиец, което е абсолютна илюзия. Другото златно правило, което искам да ви кажа, защото някой да ви говори за тази симптоматика и тази патология, е, че психично болните извършват 100-кратно по-рядко убийство от психично здрави. Аз съм разговаряла и съм приглеждала психично здрав, който е извършил убийство, едно много жестоко убийство на един мъж, който е заклал жена си, и психично болен, който е извършил убийство. И знаете ли какво установих? Установих, че психично здравие е толкова жестоко. След извършване на убийството няма никаква критичност, няма никаква мисля за вина. Толкова е жестоко, нещо, което в психично болния човек аз никога не го виждам. Сега, държавата се опитва да прави нещо за тези хора. Това, което тя направи и което аз не мога да отрека, е, че им осигури едно лечение, което е на световно ниво. Най-модерното лечение, което се прави в европейските страни, се провежда и в България. В това отношение е добре. Те даже промениха и облика си. Те станаха много по-човечни, по-комуникативни, много по-симпатични. Даже някой няма и да ги разберете, че са психично болни, защото се вземат редовно лекарства. Но тя само до тук държавата си изпълни функцията. Ами по-нататък, социалната политика, която няма никаква, се състои в това, че напускайки психиатриите, тези хора не ги поглежда никой. Аз вече няколко пъти повторих, че не може един психично болен да живее с добро качество на живот и да се задържа той в добро състояние, ако до него няма психично здраве. Не може. Само семейството да се грижи за него е голям товар, голяма тегоба. На семейството никой не помага, на тези хора никой не помага и те остават запуснати поради тези причини, че няма кой да им даде лекарствата и да ги прегледа. Няма кой. Значи там нещата се губят между психиатри, лични лекари. Не обвинявам личните лекари, защото те са много претоварени и освен това те не могат да са специалисти. Тук е мястото на социалните служби, които ги няма никакви. Съвсем друго е отношението на държава и общество в цивилизованите страни в сравнение с нашите страни. Тук един журналист ми беше задал въпроса как да се обясним предразсъдъците на психично здравите към психично болните. Ами можем да ги обясним само с примитивното им мислене, с нищо друго. Колкото един човек е надживял своето примитивно мислене, колкото той е над тези неща, колкото той е хуманно насочен, колкото той е толерантен, толкова предразсъдъците му се свършват. Няма предразсъдъци. И моята мечта, и заради това дадох гласност на тези разказчета, моята мечта е наистина да се получи едно културно, едно цивилизовано общество, така, че тези хора да станат равностойни с нас, психично здравите. Вярвайте ми, мен много ми е жал за тях. Особено млади и образовани мъже и жени. И за да не ви оттипчавам, защото то на психиатъра, като дадат думата, той не може да спре. И за да не ви оттипчавам, само искам да ви кажа, че тази дисциплина, психиатрията, много ми даде. Тя е една прекрасна дисциплина, в която има психология, има философия, има литература, ако щете. Тя ме научи да пиша, защото нашето изследване на един психично болен представлява описанието на неговото поведение. Тя ме научи да се занимавам с неговите вътрешни потребности, чувства, мислене. Нещо, което останалите лекари нямат. Заради това, когато те дойдат при нас, казват: докторе, вие сте толкова добри, нещо, което не можем да го срещнем нито при хирурзи, нито при интернисти, нито при гинеколози и така нататък. И ще ви кажа един анекдот, който ми го разказа един мой пациент.
видите каква е разликата между психиатъра и другия вид лекар. Мой пациент ми казва, така оперират жена ми. И аз стоя в коридора и чакам да излезе лекар и да го питам как е минала операцията. Чакам, излиза той човек, нали, целият изпотен, трудил се много и го питам. Докторе, как мина операцията на жена ми? Той се обръща към колегата си и казва, ма чакай бе, ние не оперирахме ли мъж? Жена ли оперирахме? Значи, представете ли си какво нещо и не го интересува раната и нищо друго. По-лежи отдолу, няма значение. Така, и това исках да ви кажа. Нека тази презентация, която може би ще бъде и последна, защото аз каквото имах да кажа, го казах. Нека тези разкази да се четат, чувам, че с удоволствие ги четат хората, но аз искам тази презентация да се превърне в една среща с вас и вие да кажете вашето мнение. Много хора са ми чели първите две книги, третата книга по нищо не се отличава от първите две, същите динамични, същите понякога трагични истории. Не понякога, те винаги са трагични. Един друг пациент ми казва, вие що не пишете весели истории? Ми казва, никой не идва при мен с весели истории. Никой. Всеки идва с една трагедия. Всеки идва и тази трагедия, понеже ние дълго време работим с тези хора, тя продължава цял живот. Нямам сюжет за весели истории. Това малко ги оттежнява и ги прави трудни за четене, може би. Това. Но пак ви повтарям, аз нищо не съм измислила и прочитайки ги, вие ще видите, че живота има много тъмни страни. Не е това, което нормалните хора живеят. Той в някакво отношение е много жесток с някои хора. И затова ние на тези хора трябва да подадем ръка. Дано нещичко е останало от това, което ви казах, дано се заговори за тези хора повече, дано държавата се стресне и проведе някакви реформи, каквито са, например, защитените жилища. Прави много добро впечатление. Започнаха да идват пациенти от защитени жилища, те са наситени с кадри. Бедата и самите те отчита голяма промяна в пациента, когато пристъпи в това жилище. Може би това, че има някой знае колко са наситени с кадри, но там задължително работи психолог, социален работник, задължително. Даже повече са социални работници и психолози и работи и лекар, но той по-малко се занимава с тях. Повече са хора за ресоциализация. Те доставят някакви възможности за труд, създават им някакви трудови навици, които те са изгубили отдавна. И така нататък. Ако нещо съм пропускала, напомните, ще продължа. Но това е достатъчно. Никой не иска да вземе думата, никой не иска да каже нещо. А иначе, когато сме в неофициална атмосфера, всеки спонтанно си казва впечатлението от една или друга книга. Аз никога не бях допускала, че моите истории ще могат да направят една поредица. Мисля си, че всичко ще се съдържа в една книга. После реши, че една книга ми то нищо не е. То за все едно, че нещо е започнато, но не е довършено. За да останат хората с повече впечатления от тази страна на живота, която те не познават, нека да ги насите с повече разкази, те са истински, няма фентази, няма измислици и може би тогава в тяхното съзнание ще останат по-трайни следи за този вид хора. Да. Иска ли някой нещо да каже? Или да ме попита, господин Маринов, открити ми е тук срещата. На първия, който започне, надявам се след това ще вземат по отношение на други хора. Действително, пред нас е една невероятна книга. Аз преди да ви познавам, бях чел от първата книга и се чудех дали сте литератор, дали сте психолог, какъв сте.
а то се оказа, че вие сте психоаналитик. Всичко заедно. Да. Малко съм се занимавал така с психология и с психотерапия. И то предимно в светилата, с светилата на световната мисъл, имайки предвид немската школа, Алфред Адлер, Вие добре познавате немската школа, аз съм Карл се Юнг, учила. Зигмунд Фройд също, който говори за трите елементи на психиката, нали, аза, свръхаза и то. Да. След това направим впечатление, че в Плевен има големи светила на психологията. Не случайно от тук тръгва и съдбата на Джейкъб Морено, бащата на социометрията и психодрамата. Абсолютен мозък. За съжаление, обаче много плевенчани не знаят за него. Срещал съм така и съм разговарял, не знаят за него. Неговия баща е живял тук в Плевен, къщата му има паметна плоча там на къщата му. След това той отишъл в Румъния, оттам в Австрия, запознал се с светилата там на психологията, с Зигмунд Фройд има също доста контакти. Той му е казал много интересна съдба и той. И той, психодрамата, социометрията са също философията на психологичната наука, която вие представлявате. Там в психодрамата се изживява един театър с 5 участници, сцена, директор, аз, участници, няколко човека и самия пациент. И там се разиграва театър, който театър цели да излекува болния пациент. Протагонистът да излекува. В този аспект, ако хвърлим така поглед и вземем повод от вашите разкази, те са невероятни. Вие сте майстор на късия разказ, психологичен, да с психология и в същото време той е опростен. Неговите движещи сили или герои са малко. В тях те преживяват някаква бурна драма в психиката си. Вие предоставяте вашите факти на нас, читателите, и ние, като едни зрители на картина, както Николай Райнов казва, когато пред една картина стоят 100 човека, се ражда 100 картини. Тук в психологията е същата работа. Ние четем някакъв разказ и започваме да мислим. Защо? Какви са аргументите? Какви са доводите? Какви са психологичните състояния на този човек, който извършва престъплението? Обаче, умелия разказвач ни насочва. Тя ни дава рупори, с които ние не можем да бягаме наляво и надясно настрани, а следваме някакъв порядък, психологически, и накрая ние по един или друг начин осъждаме лошата постъпка на човека и осъждаме го, и по този начин ние правим и една анализа защо той е стигнал до там. Аз, например, си задавам въпроса защо тия хора стигат до престъпления. И знакови в това отношение са няколко разказа. Например, Калин и Ангел, за голямата сума, която дава Калин на Ангел, а той след това не му я връща, изострят си отношенията и стават изобщо драма. Аз съм имал също такива случаи. На приятели съм дала суми и след това се скарваме. Моя баща преди да почине каза: не давай суми на никой. Иди, помагай му, работи му 5-10 дни, дай му 100 лева, обаче не иска да ги връща. Когато става въпрос за много пари, и най-добрите приятели изпадат в тупик. Също така знаков е разказа и с дядо Ибрахим, който неговия съседен там вижда го, че той е зле със зрението. Последните си пари дава, всичко, което е изкарал, което е съхранил за старините си, той ги дава само и само да погледне неговия съседен. Много ме тропна този разказ. Също така тропна ми и разказа с Жана и Къртеца, Нора и Къртеца, извинявайте. А пък за комунистов да можем да не говорим. Това сме преживяли ние по-малко младите, сме го видяли. Много е важно психологията. Ние, когато гледаме деца, когато гледаме приятели, винаги казваме: бе, ти болен ли си, нахранен ли си, имаш ли дрехи, имаш ли къде да живееш, имаш ли кола, имаш ли това. Винаги за материалните неща питаме и се обгрижваме децата си с материалното, но рядко така се сещаме за психологията и за психиката. Душата му какво има нужда? На детето, на приятеля, на жената и на човека до теб. А тя е по-важна според
мен, психиката на човека, душата му. Когато тя е нахранена, той може да издържи и може да направи велики неща. Аз също така бих ви призовал да не казвате, че приключвате цикъла от разказите, защото вие, както започвате в книгата си, това са от фрагменти от живота и живота продължава. За вас също ще продължава живота, вие ще имате също така много случаи още и аз се надявам, че ще има и 4-то издание. И ви го пожелавам. Благодаря ви. Там в книгата има разкази, които представляват всъщност прегледа. Значи самият преглед на болния се превръща в един разказ. Има един разказ Голиат, вие го знаете, той беше особено драматичен за този затворник, който ме доведоха и той беше убил жена си. И аз видях пред себе си един толкова жесток човек. С него просто се проведох прегледа, нищо друго. И като свърши прегледа, значи той убил жена си, зарязал децата си, не иска да се сети за никого, но в същото време гледа едно куче в затвора и казва: айде бе, докторке, свършвай по-бързо, че кучето няма какво да яде. Събеше се и си мисли какъв обрат на инстинктите при този човек. Та това беше един преглед, който е записан от начало до край, без да украся с нещо този разговор. Без да го украсят. Просто целият преглед. Това с дядо Ибрахим също. Един след човек дойдоха двама души при мен и си разказаха историята, взаимната история между двамата. Аз написах прегледа на този човек, който вече беше проблем, защото неговия съседен не платил прегледа и то се превърна след това в един прекрасен разказ. Така се раждаха един разказите. Много спонтанно, много бързо, много лепо.